Една обиколка по пътя тук. Ето въртях с джипа преди. Намерих си изпадналата част от багажника. И сега по една друга пътека се прибирам. Там се вижда между дърветата моята къща. Предимно по сините навеси. Това е тая под мене, дето се руши вече отгоре. Но тук погледната направо си е два хубави етажа. Но много отдавна е занемарена. Това е удобно, ама трябва да се издират хората. Да си говорихме, приятели да тук да живеят. Така по-млади с деца. Тая е хубавата къща, дето статол тук не се вижда. Ама гаражи чудеса. Как ще стигнеш до гаража, друг въпрос. Ще си гледам в краката, че ето е моята къща там. Тия трите са най-хубавите тук. Изключая, нали, тази, че горе покрива пробит. Тук е дърето, ето се оттича водата. За жалост пак бокуци нахвърляни. Даже чак ми е чудно как. То е трудно. Но е тази наистина, как хвана по-отпреде. Тук моята туалетна баня. Имам баня външна с болерна дърва. Тук малко трябва да подпъл от градата. Ето аз стигам до съседа. Интересно се го направили на времето и като са идвали хора си е било супер. И чеколнаци, бе. Иначе е тук вратата на тази къща. Тук деренцето. Той откъм при мен има някакви бокуци свърнени. Ще трябва тук да отворя една портичка и да слизам да чиста. Тая отдалеч изглежда още по-добре. 2 етажа. Вход външен и за двата, т.е. независими са. Тук, къде го виждам, този гараж от мене, бе? Само ми се привижда. Почти бях сигурен, че това е гараж. От към мене така се вижда. И се чудех къв ще е този гараж тук в нищото. Но хубаво е, тази е здрав покрива. Ето тук също има кукиченца. Деренцето, къде беше? Брода. То вода няма, но най-ниското място е тук. Аз ги изчувам, не се виждат много, защото се сливат с природата. Ето е пътечката. Събира се тук, като почнат течат да се топат снеговете и пролетните дъждове. Тук се събира вода и се оттича. Идват животните да пият срандаци. Сърнички срандаци съм виждал. Чувал съм, че има глигани, малко вълци, чакали. Но не съм ги виждал тук. Ето се, хоп, съм до дъренцето. Продължава натам. И сега, тук, в тази пътечка пък, хоп, излизам пак на пътя, ето дойдох, но не съм го снимал в този клип. И е така едно кръгче за разходка. След работа. Вода донесох. Да. Айде до скоро.